Здравейте, уважаеми дами и господа. Отново сме заедно. Вие сте с предаването Политика и спорт. Аз съм Иван Търпоманов. Телевизия Евроком е една от най-гледаните български телевизии и смея да твърда, че е най-реалната телевизия в момента в България. Уважаеми дами и господа, след изборите за местна власт си зададах сакралния въпрос: не водим ли кръстоносен поход срещу самите себе си? Отново контролиран вод, корпоративен вод, купен вод, етнически вод, сцени обидно за окото да се наблюдават. Местни избори 2015 търговия беше на един бит пазар. Всички се обявиха за победители. Аз бих казал, че всички загубиха, защото имаше триумф на криминалния български типаж. Имаше триумф на етническия вод и на купения вод. Затова искам, уважаеми дами и господа, да кажа, че простотията не може да управлява. Винаги съм казал, че най-важното в една държава и базата на една държава е културата. Култура означава обработка. Непрекъсната обработка на нашите души е рецептата срещу агресията. Агресията, която наблюдаваме всеки ден по улиците, по шосетата, в магазините и в нашите човешки отношения. Само отработената човешка душа, култивирана, разбира се, може да прави икономика, бизнес и солидарно общество. А всички знаем, че солидарността е ценност, върху която се изграждат всички отношения. За изборите, за бъдещето на България, за българския спорт имам удоволствието и честта да говоря с Николай Гацев, бивш кандидат за кмет на София. Добре дошъл, господин Гацев. За мен е удоволствие и чест, че сте мой гост. И Антон Бонов, който е представител на Българска федерация лека атлетика. Добре дошъл, господин Бонов. Така че имаме съчетание на политика и спорт, където отговаря на самото... Ние няма да се запознаваме с господин Бонов, понеже се познаваме от старото ми амплуа в спорта. Така че има една така добра симбиоза между вас двамата от много години. Ще започна с изборите, господин Гацев. Три нови поколения, бих казал, са отровени от нихилизъм към държавата и правилата. И отрицанието на нормите беше превърнато в норма. Съгласен ли сте с мене? Категорично. И в България така се настани синдромът на човек, който се чувства безнаказан. И моделът на кмета, понеже се връща малко на това, се минимализира и мултиплицира на битово равнище. Съгласен ли сте с мене? За съжаление, да. Господин Търпоманов, казвам го за съжаление, защото не исках. Мислях, че тези избори ще бъдат първото доказателство за оборване на вашето мнение и затова участвах в тях като кандидат за кмет на София срещу най-успешния кмет на ГЕРБ и срещу най-успешната кампания, най-многомилионната кампания на ГЕРБ. Аз започнах кампанията тук при вас едно чукче с едни индиански пера, с едни малко така налудничеви на пръв поглед идеи за СМР. Това са малките модулни реактори и за промяна в енергетиката, но искам да ви кажа нещо интересно от онзи ден, което се случи. На база на нашите разговори за енергетиката и размахването на тези реактори, пак ще ги повторя на вашите зрители, така, беше уволнен един заместник министър на енергетиката онзи ден. Господин Бойко Борисов най-сетне започна да раздава правосъдие в системата на енергетиката. Човека, който е отговорен за лицензирането, т.е. според мен не лицензирането на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй. Не, влизайте малко в две думи. Какво представлява този реактор и за какво става точно въпрос? Този реактор, господин Търпоманов, ще напомня на вашите зрители, всъщност е двигател за подводница. Имат го руснаци, американци, китайци и всички други големи държави в света. Главите на тия държави, Обама, Путин и Си Цзинпин, често говорят на няколко метра от този реактор, от този двигател на подводница, на американските, китайските или руските самолетоносачи, откъдето знаете, че те провеждат всеки месец задължителни обучения на президентите. Какво има общо с нашата енергетика този? Този реактор може да направи от ТЕЦ София, от ТЕЦ Варна
едни печеливши предприятия и да намали цената на топлоенергията от 3 до 4 пъти. Нали, ако украдеме, нали, по-български, до 2 пъти. Но това, разбира се, може да стане само ако в ръководството на енергетиката нямаме, примерно, счетоводителката на Пашата, която днес е министър на енергетиката. Нека да си кажем честно. Тя си го е написала в своята автобиография, когато е подала документи за министър. Тя е теменушката Петкова, всъщност е счетоводител на бивш счетоводител на Пашата. Конкретно по тези. Конкретно, да, ще ви кажа и за един въпрос за 3 гранатометни изстрела. Сега ще ви кажа. Попитайте госпожата, понеже вие сте медия, която се намеси в енергийната политика на страната, уволнихте, поздравявам ви за това, заради скромните разговори с мен, уволнихте един заместник министър. Сега задайте въпрос за 3 гранатометни изстрела срещу вас. Какво става във фонд Козлодуй? Това е организацията, която трябва да прелицензира 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй и да ги въведе в експлоатация за следващите 20 или 30 години. Какво става там? Отпуснаха се миналата година, затова бях уволнен от Министерството на икономиката, тогава енергетиката и туризма. Ето това е заради този мой сигнал, че в енергетиката се подготвя саботаж срещу прелицензирането и удължаването на живота на 5 и 6 блок. Тогава писах дори за подозрението от мен вице-премиерът Пръмова, която вероятно ще се опита да саботира това прелицензиране заради чужди интереси. И тогава всичко това, което предупреждавах, изглеждаше някаква налудничева идея на един син индианец. Сега обаче това е факт. Един заместник министър падна. В енергетиката царят 4,5 милиарда. Това вече е официална статистика. Дефицит. Това не ви ли прилича на уния 4,5 милиарда, които загубихме в КТБ? Това са моите скромни въпроси. Може би ще паднат още министерски глави след това предаване. С няколко думи, имате ли друго да кажете за енергетиката, защото преминаваме към... Да, за енергетиката мога да кажа, че в енергетиката системата на управление на българската енергетика е система на организирана престъпна група, която действа в сговор срещу интересите на българския народ. Това мога да кажа. Искам да се аргументирате обаче за това нещо. Някой път, друг път ще говорим на тази тема. Дефицитът 4,5 милиарда и новото КТБ, което ни готвят, малко ли е? Провала на всички големи енергийни проекти, които заобиколиха България и сега ни залъгват с някакъв глупав хъб. Какъв е този хъб? То няма газ. Трябва да тече газ по този хъб. Всъщност една игра на руснаците, на генерал-губернаторите на България Малофеев и Решетников с техните южни потоци и симулативни сделки, на нея се хвана цялото днешно българско правителство и цялото днешно българско управление. Аз, синия индианец, не се хванах на тяхната игра и виждам, че това са едни блафирания. Един заговор срещу българската енергетика и заговор срещу джоба вашия, неговия и моя. Господин Вонов, леката атлетика, за разлика от много други спортови, продължава напред. Затова ви поканих, за да мога да вдъхна малко оптимизъм на другите федерации, на другия български спорт, защото наистина в момента българският спорт не се е превърнал в каузен начин на живот на българите. Искам да го направя и отделно трябва... Просто в момента българският спорт е един прост поминък. Много хора оцеляват чрез някакви купчета, но няма никаква стратегия, никаква национална политика. И аз ще се аргументирам в друго предаване, но сега искам да отдела на леката атлетика едно голямо внимание, защото съм респектиран, запознах се с ръководството, с успехите на тази федерация и не мога да бъда безразличен към успехите, които са в момента. Добромир Карамаринов, отново преизбран на 24 септември от АБАФ. Това е Асоциация на Балканската атлетическа федерация. Правилно ли се изразявам? Така. Точно така, да. Така. И отделно на 5 ноември общо събрание, в момента даже вие може да коментирате тези кадри, на 24 фактически на 5 ноември общо събрание отново е преизбран за 4-ти мандат като президент на Българската федерация по лека атлетика Добромир Карамаринов. Той в момента е вице-президент първи на Европейската федерация по лека атлетика. И това много българи не го знаят. Аз искам да го афиширам, че ние имаме българи, които са достойни за поддържане и достойни за уважение. Аз ще ви помоля да коментирате тези кадри.
В момента може би ще пуснат на режисьорите първо от тези кадри, които фактически е преизбран от АБАФ. Аз искам да започна малко по-отдалече, както казахте, че леката атлетика в сравнение с другите спортове на едно по-високо ниво. Значи проблемите на българския спорт и на леката атлетика наистина са големи. В нашата федерация, в нашия спорт, по принцип, има много добра организация на работа, но ние също имаме проблеми, които трябва да се решат на фона на цялата обстановка в държавата. Разбира се, не мога да бъдем цъфнали и вързали, но наистина благодарение на ръководството на федерацията и благодарение наистина на усилията на Добромир Карамаринов и всички тези, които са в неговия екип, защото де-факто той е човек, който дърпа каруцата на няколко организации. Това е Балканската атлетическа асоциация, Българската федерация и неговата работа в Европейската атлетическа федерация като вице-президент водят наистина до един много положителен... Това е кадри на президента. Да, значи неговото ежедневие непрекъснат 24 часа, сме говорили друг път, е подчинено на развитието на леката атлетика. Покрай успехите му като ръководител на Европейската и на Балканската, Българската федерация по лека атлетика и Българската атлетика също се движат напред в сравнение с няколкото предишни години, когато имахме така доста кризисни моменти. Сега последните 3-4 години имаме успехи, имаме нарастване на клубовете, които са членове на федерацията, нарастване на картотекираните състезатели. Тази година очакваме даже 2016, благодарение на на работата на клубовете, всъщност, които са ядрото на федерацията, да се картотекират около 4000. До сега са били винаги около 3000. Сега въведохме едно ново правило, че могат да се картотекират и деца под 11 години. От 3 до 10 разбрах. От 3 до 10. Ние винаги сме ги имали, но не сме ги имали в официалната статистика. Сега очакваме над 4000 членове на клубовете от Федерацията по лека атлетика. Тези кадри, които виждаме, сега в момента това е от награждането на атлет на Европа преди няколко седмици, където Карамаринов награди най-добрите. Беше част от тези, които наградиха ръководство на Европейската атлетика най-добрите атлети. После наистина имахме и общо събрание на федерацията. Тук единодушно беше преизбран вече за 4-ти мандат да ръководи българската лека атлетика, което беше напълно логично след тези големи позиции, които има в Европа и в света. Той е уважаван и от президента на Европейската атлетика и на световната. Всички се съобразяват с неговото мнение. Де-факто той е един фактор в света на спорта и на леката атлетика. В Европа, света, Балканите и България. И всички тези, които, защото той наистина работи с един екип на всичките тези длъжности и всички тези хора, които работят около него, също трябва да им благодарим. Аз понеже искам да направим един анализ през спортната година, но това ще го направим след рекламите. Acostumando é meu jeito de amar, porque sou viciado num rabo de saia. Não adianta fazer cara feia, emburrar, fala sério, eu não sou de ninguém. E não pense que eu vou te escutar, pois seria burrice abrir mão de um além. Se você acha que eu não vou pra balada e que o meu dilema é ficar dentro de casa, você não sabe nada sem moral. Tá combinado, o bicho vai pegar, tá combinado. Já vou sair com meus amigos, vai rolar.
Уважаеми дами и господа, в рубриката Европейския политик продължавам с моите уважавани гости Николай Гацев, бивш кандидат за кмет на град София, и Антон Бонов, представител на Българска федерация лека атлетика. Уважаем господин Гацев, кое деформира социалната среда? Аз в началото казах, не водим един кръстоносен поход срещу себе си. Живеем в едно загадъчно време. Кога ще нахуе действителността в България? И мога да ви попитам, понеже благодат е да знаеш, че си грешник. И винаги съм казал, че в политиката трябва да влизат хора, които са благословени. А благословени са тези, които са изминали пътя на грешките, житейски и професионалния път. Вие сте изминали тези пътища. Искам да ви попитам, ще влезе ли българския политически живот в зряла възраст? Ние 25 години сме все в пубертета и не може да влезем в една зряла възраст. А ние българите вече сме зажърняли да живеем в една нормална държава, в която има един нормален политически живот. Аз бих започнал с един поздрав към току-що споменавания Добри Карамаринов. Ето това е примера за един човек с благословие, как може да направи от нищо нещо. Ние го виждаме. Да. Аз съм работил с него. Той тогава беше главен секретар на леката атлетика, но той беше неуморен, той беше двигател на всички тия процеси. Ето, човека с благословие го виждате докъде е отишъл. И аз го поздравявам и се моля за него. Поздравявам и пожелавам оздравяване на нашия общ приятел Стоян Тодоров, с който разговаряхме в вашето студио. Искам да информирам зрителите, че той получи инсулт, нали, съжалявам, след като научи изборните резултати и фалшификациите на изборите, които остават в страна. Значи има и хора, които са предани на идеята и които не са в играта само за пари или за някакво участие. Но да се върнем на реалността. Каква е нашата реалност, господин Търпоманов? Имаме фалшификация на изборите. Подал съм в съда 9 жалби. Аз не вярвам. Ако ми питате, вярвам ли, че ще успея в тия жалби, аз не вярвам, защото чувам други записи, Ченалова, Верс, каква беше там, Янева, съдийки, които си говорят за как Жоро милиционера от Върховния административен съд ходил да се жалва на Бойко и така нататък. Тоест, ние виждаме едно абсолютно разложение на обществото. За няколко дни става това. Виждаме един проблем нерешен с КТБ. Какво стана в КТБ? Как загубихме 4 милиарда? Само 4 ли са? Аз мисля, че са 8. Нали? Така, виждаме проблема с бежанците. Да, слушам, да. Виждаме проблема с бежанците. Всъщност, Меркел казва, че ще върне бежанците в първата държава от Европейския съюз, когато те са влезли. Това не е ли саботаж срещу България и другите гранични страни от Европейския съюз? Защо не ги върне от там, откъдето са влезли? А не там, където са влезли в Европейския съюз. Нали? Питам аз, къде е българското? Не. Значи, за мен новия политик е човека, който ще може да казва българското не. Не yes man, господин Борисов, и yes woman, госпожа вице-премиера Пръмова. Това са хора, които са вече в миналото. Новите политици са в Полша, полското не, Пан Качински, в Унгария, унгарското не, на Виктор Орбан, към който аз имам много забележки, признавам си. Може би утре ще видим и румънското не, след оставката на премиера. Виждаме гръцкото не с Ципрас, който поведе Гърция в друга посока. Време е да чуем българското не. Това според мен е успешният български политик. Човека, който може да удари по масата в Брюксел, по масата в Вашингтон, по масата в Москва. Нали, аз не съм привърженик на друга маса, освен българската маса. Добре, вие ме провокирате и ще ви задам тогава. Добре. Виждам, че сте на така християнин и на Божен човек. Поне се прикръстихте. Католически се прикръсти, защото съм католик. Няма нищо лошо в това нещо. Да. Първото послание на светия апостол Павел до коринтяните, знаете ли какво казва? И така останаха трите: вяра, надежда и любов. Да. Понеже вие до сега критикувате, искам да ви попитам, може и по какъв начин може да върнете вярата на хората, да вдъхнете надежда, защото надеждата е най-голямата политическа сила в момента, и за по-добър живот. Но искам конкретика и дадете любов на хората, защото вяра, надежда и любов.
Един политик трябва да дава любов на хората. Искам да ви видя. Трябва да дава благословие. Добре, да ви Вие видя. виждате, аз съм се учил от Джордж Буш, когато бяха големите наводнения долу в щатите, в Южните щати. Той отиде при хората. Седна той, президент на щатите, покъси ръкави и седна при обикновените хора, разговаряше върху руините. Не, аз гледах много предавания за това и съм се учил от Буш. Признавам си, аз съм бушмен. Но той с запретнати ръка и седна до тях, разговаря с обикновени хора върху руините на техните къщи. Това се нарича съпричастна демокрация. Аз вярвам в нея. И знаете ли, от едно обикновено ръкостискане на Буш, нали, което прави, това е предаване на благословия. Когато ти имаш благословия, не трябва да я пазиш за себе си. Аз не вярвам в благословия, тя ще ме взриви отвътре, ако я имам истинска. Ти трябва да я даваш на другите. Това е обществото, предай нататък. На него, на вас, на него, на всички в нашето общество. Това трябва да е съвременният политик. Политик на благословията. Не на намръщването, не на скарването, не на джоба, на политиката на джоба. Окей, всеки мисли за джоба. Но ако ти дадеш на другите, те няма да гледат ти какво слагаш в този джоб. Разбирате ли? Това е обществото на благословията. Това е разумният компромис в обществото и една система на антикорупция. Защото, правейки нещо за вас, аз ще направя нещо и за мене. Това е възвиси ме да те възвися. Понеже вие ми говорите пак от Библията, аз казвам старият български израз. Възвиси ме да те възвися. Или как го преформулира папа Франциск? Благословете ме, за да ви благословя. Нали? Това е за мен новият политически лозунг. Понеже говорим също и за леката атлетика, господин Бонов, достигнахме март. Да започнем оттам. Март, Прага, Европейско първенство в зала. 2 медала. Габриела Петрова, скок, мисля, че... Троен скок, да. И Радослава Мавродиева Гюле. Аз ще помоля нашия режисьор, уважаван, да пусне кадрите от Прага, Европейско първенство. Няколко думи за Прага и продължаваме нагоре. Всъщност, наистина, това бяха така първите успехи тази година. Най-голямото състезание през зимата, Европейско първенство в зала и там спечелихме 2 медала и имахме още няколко финалисти. Така един доста добър отбор. Габриела Петрова в момента е една от най-добрите български атлетки. В момента наблюдаваме, нали? Да, това е с нейния треньор Атанас Атанасов. Тя завоюва сребърен медал. Радослава Мавродиева взе бронза на гюлето и още няколко финала на другите ни атлети. Направиха това първенство най-успешното от може и 15 години. 2000-та година в Гент имахме доста медали и след това почти така успехите ни бяха епизодични, но сега наистина целият отбор беше много това е тя пак, нали? Това е тя, да, с много добър резултат. Тази година участва и след това на Диамантна лига стана 2-4 на световното в Пекин по-късно. Тук зрави публиката на стадиона в Стара Загора, имахме европейско отборно първенство. Малко ще преминем. 19-20 юни Стара Загора. Да, но... Да, в момента наблюдаваме кадри от Стара Загора. Това са от Прага. Кадрите са от Прага до Стара Загора има още време, но това са кадри от успеха на Габриела. Сега след малко ще видим и кадри от успеха на Радослава Мавродиева, която също има квота. И двете имат квоти за Олимпийските игри в Рио. Ние имаме 8 квоти до сега и очакваме около 7-8 квоти, още около 15 човека да покрият норматива за Олимпийските игри в Рио. И мислиме, че ще бъдем най-голямата делегация от всички спортове. Така се надяваме, заедно, нали, с другите традиционни спортове в България, които имат успехи, но за сега имаме 8 и ето е Радослава Мавродиева. Гюле също има шансове за добро представяне на Олимпиадата, така доста стабилно тласка с над 18 метра резултати, което ще й донесе, може би, финал, ако поддържа и да развие тази форма. Също така много голям успех за нея. Тя беше преди години и се отказа от спорта. 2-3-4 години беше извън него. Върна се и ето докъде стигна. Двете с медалите от Прага. Една прекрасна снимка, да, която така резюмира Европейско първенство в зала, нашите уважаеми зрители.
Това е тя отново. И това са още снимки от Радослава Мавродиева, да. Радослава Мавродиева. Това е вече нашия отбор в Стара Загора, където ние бяхме домакини на Европейско отборно първенство, втора лига и наделяхме на всички други отбори. Станахме първи и се качихме в по-горната лига 2017 година. Ще се състезаваме вече в първа лига. Нашите атлети взеха много първи места. Публиката в Стара Загора беше чудесна. Това пък е вече следващото голямо състезание тази година, европейското до 23 години в Талин, където също имахме 3 медала, титла на Митко Ценов, а това на екраните Георги Цонов, който в тройния скок постигна... Стипълчес е това, така ли? Това в момента, дето гледаме Георги Цонов, който е на троен скок. Да. Той стана втори. Също младо момче с много успехи в юношеска възраст. Също има норматив за олимпийските игри в Рио. Това сребърни медал. Да, той... Два сребърни медала, мисля, че... Два сребърни и една титла на Митко Ценов. Георги Цонов, който в момента гледаме, зае второ място. На крачка беше той от златния медал почти титла, както и Денис Димитров, който ще го видим след малко. Това е до 23 години, нашите уважаеми зрители. А това пък е най-бързият българин в последните 3 години. Денис Димитров, който бяга 10,16 преди 2 години, почти подобри националния рекорд на Петър Петров. Той няма квота за Рио, но трябва да бяга да си изравни личното постижение 10,16. Тук в Талин стана втори на 200 от златния медал, но пак страхотен успех за България. Един от най-талантливите български атлети, ето го тук и на почетната стълбичка. Това пак в Талин. Това е в Талин, европейско първенство до 23 години и най-големият успех вече тук, ето Добромир Карамаринов го награждава. Нали, виждаме на тази снимка в Талин. А пък най-големият успех там беше на Митко Ценов, който на 3000 метра стипълчес беше безапелационен, победи с над 50 метра разлика, което е страхотен успех. Това още са кадри от бягането на Денис Димитров, но исках да кажа за Митко Ценов вече, че той също е един от най-известните български атлети по света. Той подобри национален рекорд на Михаил Желев, който беше от 45 години, от 1969 година. Миналата година го подобри 2014. Беше Михаил Желев е първият европейски, един от европейските шампиони на България в атлетиката. Страхотно постижение е. Имаше той, но Митко Ценов бяга 8,20 на 3 стипълчес. Ето виждаме с каква разлика побеждава на 3000 метра стипълчес в едно тактическо бягане. Накрая с финален спринт последните 400 метра. Тук триумфира като европейски шампион до 23 години. След това получи покана да участва и на Диамантената лига. Участва с успех. Стана пети на Диамантената лига в Стокхолм, там където бягат кенийци, африканци, вече най-силните бегачи в света. Митко участва и на световното първенство в Пекин, но пък там вече е отделно. Ето тук това е неговата победа на 1500 метра, пък в Стара Загора, където той взе 2 първи места. На 3000 метра стипълчес короната си дисциплина. Това в отборното Стара Загора, което отборното беше, и след това вече и на 1500 метра с много атрактивно бягане. Въобще, там публиката беше около 10 000, което се случва за първ път от 20 години в България, да има така публика на лека атлетика. Това беше емблематично събитие. Да поздравим публиката и гражданите на Стара Загора. Да, Стара Загора беше отличен. Имаше сериозно присъствие там в това състезание. Кмета напълно подкрепи тази проява. Активизираха се всички хора. По принцип обичат спорта на всякакво ниво. Имат най-големия и най-проспериращия клуб в момента е Берое Стара Загора. От няколко години възродиха. А пък сега в момента виждаме Иво Балабанов, също той върви по стъпките на Митко Ценов, пето място на европейското за юноши старша възраст, направи си личен рекорд. Това момче миналата година също имаше големи успехи от Благоевград, най-добрият млад атлет за 2014 година. През 2015 също разви резултата си и той е една от надеждите ни за добри представяния през следващите години. И тук вече отново виждаме от Габриела Петрова на световното в Пекин, където тя остана на 8 от медала на 4-то място. За малко ще говорим за Пекин. Понеже господин Гацев в момента, той понеже не е спортен човек и така виждам как си яй като слуша той се вълнува, добрите неща. Голямата политика събира старото и новото. И може да ви кажа, че в България всичко е пунктирана линия. Факела не се предава от поколение на поколение, затова сме една от най-бедните държави в Европа, да не кажа най-бедната.
Вие някак все пак сте в политиката. На времето 30-та година чух, че имаше там един народен блок, и как се казваше това? Имахме два. Имахме един демократически сговор и после един народен блок. Всъщност те са едно и също с други средства. Разбрах, че имате намерение такъв блок да съберете. Как виждате перспективата на един такъв блок? Кой може да участва в него? Първо искам да тръгна за разлика от успехите, които колегата току-що ме зарадва и аз започнах отново да сия и да се усмихвам в леката атлетика. Нали, си спомням за моето тамошно амплоа. В политиката аз мога да отчета само лоши работи. Първо мога да отчета едно отслабване на националната сигурност, сериозно. Бунтовете на полицаи, на военни, това е безпрецедентно в една европейска и натовска държава. Второ, нарастването на националния дълг на България с 16 милиарда първо, а сега разбрахме от последните пак разговори и самооценки на правителството на Бойко Борисов с още 5,6 милиарда, т.е. станаха вече повече от 25 милиарда пари, които ще дължим, и това е повече от дълга на Байтошо, нали, ако говорим така малко на спортен жаргон. Тоест, ние вече сме доведени до ръба на пропаста. И това, което вие казвате, България е била пред ръба на тая пропаст и 23-та година, когато сме направили, вие, доколкото знам, сте земеделски активист, нали? Да. Аз пък съм стар деец на Демократическата партия и семейството ми е управлявало тази партия преди 60-70 години, но ние тогава, тези, които най-много сме се мразели от двете страни, земеделци и демократи, правиме успешното управление, сваляме знамената на партийността, на своите стари противоречия, съмнения, дори убийства, защото между нас стои убийството на Александър Стамболийски. Ние се запознахме с вас на неговият помен. Ако си спомняте, и там разменим няколко думи, вие се очудихте как аз, един потомък на Ляпчев, идвам там. Не е ли проява на наглост? И аз ви казах, аз не считам, че Демократическата партия, Ляпчев и другите имаме участие в това зловещо престъпление. Не случайно върху Стамболийски се пада кармата на старата българска поговорка "преклонена глава сабя не я сече". Той губи главата си, за да докаже всъщност, че той не е преклонил главата си пред великите сили, които са искали тогава да разкъсат България в онзи исторически момент. Аз се прекланям пред неговата памет, пред неговото дело, пред неговата същност. Освен това, мисля, че 23-та година се създаде една гражданска война, необявена гражданска война, която е време ние 100 години след това да закрием. Понеже стана въпрос за гражданската война, аз искам така нашите уважаеми зрители да напомня Испания, Франко, 1975 година. Нали, диктатор управлява с желязна ръка и жестоки репресии. Излиза с посланието, нали, да спре войната и да се обедини испанския народ. И да построим паметник на франкисти и на антифранкисти. Да, мемориал. И този мемориал, се казва "До войната на памнавите", символизира жертвите памнави от двете страни на барикадата. Ние това не може и крайно време да го направим, защото виждам някакви такива фалшиви герои и сини джуджета непрекъснато ни разделят на комунисти, антикомунисти, на чингета. Това крайно време не е ли да заровиме томахавката, видят, не като индиански вожд, така да кажем, да я заровиме тази томахавка и да тръгнем. Защото солидарността е ценност. Ние сме тежко несолидарен народ. Да. Една общност мрази друга общност. Това е национална черта. Сега видяхте с това, което излезнаха полицайите да протестират. И сините джуджета взеха да ги освиркват. И как народа пак се раздвои. Едни са за, другите са против. Ние никога нямаме единна позиция като народ, но се задават модерни времена. Как ги виждате ви? Аз ги виждам тези модерни времена точно с начало на нас, представителите на традиционните български елити, на традиционните български партии. Време е да се обединим, да създадем един нов субект. Национален сговор ли ще бъде? Демократически сговор ли? Народен блок ли? Нали, няма значение. Аз не искам да бъда кръстник и не искам да си присвоявам създаването на това. Но виканя вас, другите земеделци, дори леви хора,
които са разочаровани от лявото, десни хора, които са разочаровани от ГЕРБ, десни хора, които са разочаровани от реформаторите, от фалшификацията на изборите. Каня ви да се съберем на едно място, в една зала, да започнем разговор и да започнем обединение. На тези избори ние, независимо от фалшификациите, взехме 40% от гласовете. 40% не е малко. Това е нашия таргет група, която ако ние се обединим, ние ще вземем, аз съм сигурен, от синергия дори повече от 50% от обществото. Ще променим обществото. Ние не искаме да се покланяме нито на Вашингтон, нито на Брюксел, нито на Москва. Ние искаме да водим независима национална политика на българското не. Това не бива да бъде на инат. Не бива да ни режат главите, нали, този и онзи. Не бива да го допускаме. Но ако ние имаме консенсус, вие ще бъдете гарантът, че няма да падне моята глава. Аз ще бъда гарант за непадането на вашата глава, когато се изрази една национална твърда позиция. Трябва да имаме такава. Не може с Yes Man премиер и с Yes Woman вице-премиер това да се направи. Аз обявявам днес моята покана към всички малки партии, към всички независими кандидати, към всички хора, загубили от тези избори, да се обединим и да им дадем решително сражение на следващите избори. Аз вярвам, че те ще бъдат две в едно. Ще бъдат парламентарни и президентски. Нека да объркаме плановете на статуквото. Нека декември и януари да се обединим, да създадем нов субект. Нека той да е блок, за да не губите вие, земеделците, своята идентичност и ние, демократите, своята идентичност. Нека да се обединим в някакъв съюз или блок, или сговор и да дадем сражение на хората, които не мислят за България, само за джоба си и вече ни правят задлъжнели и нас, и нашите деца, и нашите внуци дори. Аз, понеже така се замислих, много ми е обидно да живея вече 25 години, все пак аз имам така сериозен и преподавателски, и политически опит. И да като преподавах и като политик. И си спомних, че в края на 80-те години, ние колко назад гледаме във времето, американски учен Мъри Еделман, говори ли това нещо име? Да, говори. Пише книгата "Конструиране на политическия спектакъл". Да. И така дава началото на, как да го нареча, един клон в политическите науки, който се нарича символна политика. Символна политика означава, че в политическия процес да не може да се разбере това, кое определя границите, това, което наистина се случва зад завесата, и спектакъла, който е предназначен за публиката. Да. И аз вече, понеже имам така представа за пукнатини в съзнанието на политиците, много бързо разбирам кое се случва зад завесата и кое се случва и кое правят като представление за масовата публика. И вече ми е обидно за мен като българин и като човек да живея в такава държава. Крайно време е да дойде една реална политика, защото аз съм убеден, че късно и рано тези хора, които правят тази символна политика, ще бъдат качени на моралната клада. И на ония свят не могат да занесат нищо, освен едната си чест. И затова съм решил да направя, в моето предаване да направя една нормална политика в България и да кана политици, които могат да генерират само добри отношения между нас, българите. Да почнем да се обичаме и да идем едно обществено помадряване. Да разбереме, че наистина ние трябва да бъдем солидарни от притчата за кобрата, ако си спомняте, за пръчките за кобрата. Между другото, само да взимам от вас, значи съпричастната политика, всъщност точно хан Кобрат ни учи на нея. Това е било преди 1500 години, нали, почти. Ако сложим легендарния период на българската държава, дори 2000 години това е завета. Той не е само на хан Кобрат, а и на старите български царе от преди това. Но тук е много важно това, което вие казахте, като Франко, да сложим един национален паметник на жертвите от двете страни. Защо? Защото тогава няма да има сини или червени джуджета, които да отидат и да го вапцат с нецензурни неща. Те са фалшиви герои. Да, те са фалшиви герои, но съпричастната демокрация, аз вярвам в нея. Президента трябва и премиера трябва да слязат сред хората, не да се ограждат от тях като
с кордони и с много полиции и с снайперисти. Аз не вярвам в това. Вие помните първите български политици на демокрацията. Жельо Желев, Фили Димитров, Стефан Софиянски, Петър Стоянов. Те не ходеха с толкова много охрана. Защо сега е тази охрана? Защо е това джандарство, което се прави? Но искам да се върна пак на протеста на полицаите, който продължи и днес. Полицаите, правителството ги обвини, че стъчкуват за 20 заплати. Сигурно и спортистите ще стъчкуват за 20 заплати, нали? На всеки му искат 20. Не. Тези хора от армията, сигурността, те се почувстваха индианци. Също и спортистите утре ще се почувстват индианци. Нали? Извинявам се, че така се обръщам към вас. Защото индианците са хората, които са вкарани в резерват с някакви добри намерения. Добрите намерения не водят, т.е. фалшивите добри намерения водят само до резерват, а резервата не е свобода. Ние живеем в несвободна държава и нямаме справедливост. Всъщност, помните ли мъдрият цар Соломон? Имал всичко. Имал господство на 3 царства, имал безумно много богатства, имал 150 наложници, дори, нали, плътски страсти. И Господ го питал: Соломоне, защо не се чувстваш щастлив? Да. И той какво отговорил? Защото нямам мъдрост и чувство за справедливост, за да разбера какво точно имам. Значи, нашия критерий за справедливост ни липсва. Утре ще възстанат спортистите да искат 20 заплати. Утре преподавателите ще искат 20 заплати. Други ден таксиметровите шофьори. Нямаме чувството за справедливост. Това го загубихме. Имахме комунистическото, то фалира. Сега нямаме демократичното. Знаете ли, всичко е много просто, убийствено, просто, но за умни хора. Нас ни принизиха, нали, и направиха много гениални да оцеляваме. Ние владееме това изкуство на оцеляването. Индианци на оцеляването. И какво от това, че оцеляваме? Той американският голям архитект Макс Райт, знаете ли какво е казал? Дай ми луксозностите на живота и аз на драго сърце ще се откажа от предметите от първа необходимост. Ще се справя без предметите от първа необходимост. Дай ми тези луксозности на живот. Но за луксозностите на живота и за леката атлетика ще продължим след рекламите. Уважаеми дами и господа, в рубриката Спорт и здраве продължавам с моите уважавани гости Николай Гацев, добре дошъл господин Гацев, и Антон Бонов, Българска федерация лека атлетика. Достигнахме няколко думи за Пекин. Габриела Петрова, троен скок, 4-то място, голям успех, Ивета Лалова, 200 метра финал. Така ли, някакви наблюдаваме, може би, кадри. Сега ще видим няколко думи, да. Това бяха нашите най-големи успехи в Пекин. Световното първенство в Пекин по лека атлетика беше най-голямото спортно събитие за 2015 година. 207 държави участваха. В конкуренцията на 207 държави ние взехме едно 4-то и едно 7-то място, като Габриела Петрова остана на косъм от медала. Тя по едно време, в това състезание финала, тя по едно време водеше.
След това беше на втора-трета позиция и накрая загуби медала. В последния момент беше, да. Да, и се бори до края, направи си личен рекорд, което само големите спортисти на големите финали го правят. А пък Ивето Ала в една жестока конкуренция на 200 метра успя да стигне на финала, като преди това на 100 метра влезе на полуфинал с личен рекорд за годината, после си направи личен рекорд за... Само няколко думи, понеже времето не приключи, за допинг скандала с господин Гацев. Няколко думи приключваме. Понеже... Да, този страхотен допинг скандал се разгоря в последните няколко седмици. Президентът на Международната федерация по лека атлетика, бившият Ламин Дяк, беше обвинен, че е взимал подкупи, за да крие допинг проби на руски сенегалец. И това стана, макар че нищо не е доказано още, започнаха разследвания на ВАДА, на Международната федерация, на Международния олимпийски комитет и са обвиненията са, че руските спортисти и атлетици имат допинг. Господин Гацев, няколко думи и приключваме. Аз не бих искал обаче да изпадам в антируската риторика. Все пак съм и бивш главен секретар на Държавната агенция за акредитация, която акредитира и тяхната лаборатория, между другото, по време на моето главно секретарство. Но така или иначе, аз научих едно в 2000-та година. Изгледах един матч на Dream Team срещу Латвия в компанията на Челси Клинтън и на американския тогавашен министър на здравеопазването и те ме научиха едно по време на разговорите. Там за един друг допинг скандал. Че допинга е голяма политика. Допинга е продължение на спортната политика с други средства и участници и аз не бих искал да обръщам нещата против Русия или за Русия в целия този скандал. Благодаря ви за това участие. За мен беше удоволствие и час. Уважаеми дами и господа, благодаря ви, че бехме заедно. Пожелавам да сте живи и здрави и на вас и вашите семейства. Господ да ви пази и най-вече много се обичайте.